Чисто нов Boeing 767. Налягане на горилото. Как е възможно? Уредите не работят. Фатална повреда на 7800 метра височина. Уинипек, Air Canada 143. Air Canada, продължавайте. Току-що двата мотора спряха. Боже! Говоря на мъртвец. Колко далеч сме от Гимли? Приблизително на 20 км до Гимли от тук. Предполагам, че ще го пропусна. Екипажът няма възможности, а времето лети. Управляват 95-тонен самолет, който бързо се спуска от небето. Разследване на самолетни катастрофи. Това са истински случаи по официални източници и разкази на очевидци. Полетът чудо. В спокойното небе над Централна Канада, полет 143 е на средата на пътя си от Монреал за Едмонтън, Алберта. Добър вечер, дами и господа, говори вашият капитан. Самолетът е с 61 пътника и 8-членен екипаж. Чудесен ден, 23 градуса. Денят е 23 юли 1983 година. Рик Дион е инженер по поддръжката на Air Canada. Отивах в Едмонтън с съпругата си и малкия ни син Крис на 4 години. Това беше началото на двуседмичната ни почивка и всички бяхме много развълнувани, че ще се возим на този нов самолет. Поздрави от капитана. Здрасти, Роб, благодаря. Когато искаш, заповядай в пилотската кабина. Беше първият ми полет на модерния Boeing 767, който компанията току-що бе закупила. Беше ми интересно да вляза в пилотската кабина, за да видя как новата технология се съвместява с работата, която бях извършил по самолета. Капитан на самолета е Боб Пирсън, на 48 години с 15 000 летателни часа. Втори капитан е Морис Кинтал, който има повече от 7000 летателни часа. Влез. Извинете ме, господа. Рик. Познавах Боб от авиоклуба, който посещавах в Сейнт Лезард. Той беше един от местните пилоти на планери, а също летеше и на суперлекия Лезерс. Бяхме се отправили на северозапад в един хубав ясен юлски ден. През 83-та имаше няколко самолета, които летяха на такава височина. И ние поискахме височина от 12 300 метра, което ни издигаше над турбулентните течения. Екипажът може да е натрупал много летателни часове, но малко на този самолет. Най-новият и модерен реактивен самолет на Boeing. 767. Голям набор от микропроцесори в самолета автоматизира повечето функции, така че работата на пилотите беше опростена до минимум. Това е един от 4-те самолета Boeing 767, които Air Canada е закупила съвсем наскоро. Самолетът има само 150 часа полет. Друга работа. Така е. Ресет и старт. Оборудването на пилотската кабина се различаваше от това, на което бяхме свикнали. Нищо от познатото ни не беше останало. Цялото табло беше изпълнено с CTR монитори. Беше на високо технологично ниво, което водеше до много новости и за екипажа, и за поддържащия персонал. Това беше нов самолет и за капитана, и за мен. До този момент имах 75 часа на този самолет, така че всичко бе абсолютно ново. И пилотите, и поддържащият персонал все още изучават самолета. Капитан Пиърсън обяснява на Дион как се е справил с някакъв малък проблем в моторите при предишния си полет. Проблемът беше нищожен и след това продължихме. Интересна работа. Налягането на горилото. Откъде на къде?
Излиза предупреждение за критично ниско налягане в една от горивните помпи на самолета. Нещо не е наред с горивната помпа. Боинг 767 има 3 главни резервоара за гориво. 2 в крилата, постоянни, и един централен, който се използва само при далечни полети. Електрически горивни помпи подават горивото от резервоарите към моторите на самолета. Предупреждението за ниско налягане би могло да означава, че някой от помпите не работи, но би могло да означава и нещо по-сериозно – липса на гориво. Предната помпа не работи. Дано проблемът да е в нея. Само това мога да ви кажа. Следва друго предупреждение за ниско налягане в другата помпа – на лявото крило на самолета. Компютърът на Пиърсън отчита, че трябва да има много гориво за остатъка от полета. Боинг 767 има отделни уреди за отчитане на горивото, но сега те не работят. Предупрежденията нямат обяснение. Какво предполагаш, че е това? По мое виждане, сигурно левият резервоар е празен. Участвал съм в прехвърляне на гориво и знам, че когато се изпразва един от резервоарите, лампата му започва да присветва. Тогава помпата засмуква гориво и лампата угасва. Сега се получи същото. Капитан Пиърсън очаква, че когато левият резервоар е празен, то и с десния може да е така. Да се насочим към Уинипек. Веднага. Пиърсън иска да се приземи колкото се може по-бързо, тъй като горивото му е на привършване. Екипажът е все още на повече от 1120 км от първоначалната си дестинация Едмънтън, Алберта. Най-близкото голямо летище е Уинипек, Манитоба, на 192 км разстояние. Компютърът показваше, че на борда на самолета ни има много гориво, както и 3 проверки, които бяха направени, така че избрахме да пренасочим полета за Уинипек, където Air Canada има главна ремонтна база. Уинипек център, Air Canada 143. Air Canada 143, продължавайте. Рон Хюет има 20 годишен опит като радарен ръководител полети. Да, сър, имаме проблем. Искаме разрешение за пренасочване към Уинипек. Air Canada 143, ясно. Вземете позиция за Уинипек. Спускайте по ваша преценка. Насочих го да слезе до 1800 метра. Не ни каза какъв е проблемът и това не е моя работа. Дай му каквото иска и махни всичко от пътя му. Това е, което можем да направим. Добре, ние сме без 4-1. Пиърсън предприема спускане от 12 км височина. Боже, те всички отказват. Предупрежденията за ниско налягане засягат и други горивни помпи. Кинтал инструктира екипажа да се приготви за аварийно кацане. Ало? Екипажът смята, че имаме проблем с горивната система. Пренасочваме се към Уинипек. Всички обслужващи полета да се отправят към сервизното помещение. Предполагам, че е фалшива тревога. Рик, не се ли сещаш за нещо, което сме пропуснали? Не, Боб. Така, загубихме левия мотор. Изгасването на мотора елиминира всякакви съмнения. Горивото на полет 143 наистина свършва. Добре, чеклист. Приземявам самолета с един работещ двигател. Пиърсън е тренирал да приземява Боинг 767 с един мотор. Но никой досега не го е правил без нито един. Той бърза да приземи самолета, така че да не стане първият. Само с един работещ двигател на борда на полет 143 на Air Canada и с вероятност другият също да спре, екипажът подготвя пътниците. Дами и господа, говори дежурният стюард. По технически причини се приготвяме за аварийно кацане. Моля, седнете по местата си и затегнете коланите. Вашият екипаж е напълно подготвен да се справи с ситуацията и може би вече сте забелязали, че сме започнали подготовка.
Аз нямах представа, както и останалата част от екипажа, че имаме проблем с горивото. Нямах идея защо се отправяме към Уинипек. Приближавай и приземявай. Задкрилките да са на 20 и при кацане спирай. Докато изпълняваха задачата, индикаторните лампи за ниско налягане в дясната помпа започнаха също да присветват, както при лявата. Екипажът беше прекалено зает с първия мотор, за да се занимава и с светлините на втория, които бяха точно на дясно от мен. Аз знаех, че и там става същото. Какво беше това? Скоро ще ви дадем инструкции. Защо уредите не работят? Красивият ни лъскав двигател, според показанията на уредите, се повреди. Случва се това, от което Пиърсън се страхува. Губи и двата мотора. На 8000 метра височина, все още на 120 км от най-близкото голямо летище, то е без гориво. Уинипек, Air Canada 143. Air Canada 143, продължавайте. Току-що загубихме и двата мотора. Когато и двата мотора отказаха, струва ми се, че си помислих, разговарям с мъртвец. Изглежда се загубили и двата мотора. Почти невероятно е някой да оцелее. Видях ги как се опитват да завият и да кръжат. Моторите на един самолет не само го движат, но също така му осигуряват и мощност, необходима за управлението му. Той би бил напълно неконтролируем, но съвременните самолети са като боен шведски нож, при който последното острие е скрито. В случай, че загубят мощност, те автоматично включват рам-въздушна турбина. Тя е на пружина и има витло, което задвижва малка хидравлична помпа, също като на малкия чес на 150. Тази перка среща насрещния въздушен поток и се задвижва от него. Въртейки се, витлото задвижва хидравличната помпа, а тя захранва основните системи. Без работещи мотори летенето беше много тихо. Пиърсън знае, че времето му изтича. Нужни са му инструкции към най-близката писта за кацане. На 143 имаме авария и се нуждаем от вектор към най-близката достъпна писта за приземяване. 143 получихме съобщението. Неизправността в моторите на самолета има неочаквани последици и за авиодиспетчерите. Изчезнаха. Бяха тук. Загубихме ги. Няма го на екрана. Нужен ми е радар. Едно 4-3 загубихме сигнала от транспондера. Опитваме се да ви открием. Използваме транспондер, наричан и вторичен радар. Използваме сигнала му, за да локализираме самолета. Пътническите самолети са снабдени с транспондери, устройства, предаващи кодирана информация, които авиодиспетчерите използват, за да определят местоположението на самолетите. Но когато полет 143 губи и втория си мотор, много малко неща на самолета получават захранване. Транспондерът не е между тях, така че самолетът изчезва от екрана на Хюит. Полет 143 е някъде на изток от Уинипек, но никой не знае къде точно и колко далеч от летището. Независимо от огромното си тегло, Боинг 767 не пада рязко, когато моторите откажат. Аеродинамичните му свойства го държат във въздуха и той планира към земята. Опитвах се да изчисля какво разстояние изминаваме напред спрямо скоростта, с която се спускахме. Но Кинтал не разполага с уреди, които да му помогнат да извърши това изчисление. След като губи сигнала от самолета, Хюит също не може да даде на Кинтал тази информация. Авиодиспетчерите работят усилено, за да открият самолета.
Точно преди приземяване ще чуете команда да вземете позиция за аварийно кацане. Това означава да се облегнете и да стоите така до пълното спиране на самолета. Има два начина да се облегнете. Първият е: накланяте се напред, вдигате ръце и длани и се подпирате на предната облегалка. Брайс Бел е бизнесмен на път за дома си в Едмънтън. Веднага след като съобщиха, че ще направим принудително кацане в Уинипек, си пожелах да не бях изпил двете си питиета, тъй като ни оставаше много малко време. Ако самолетът избухне в пламъци, решенията, които ще вземеш, зависят от това доколко си адекватен. Мисля, че това. Той стой. Тъй като с модерното оборудване не могат да видят Air Canada 143, авиодиспетчерите включват по-стар радар, който не се нуждае от транспондър, за да локализира самолетите. Трябваше да включа моя стари верен рефлективен радар, който не е толкова добър, поради което почти не го използваме. Добре, хвана го. 104 от Уинипек и 7-2 от Гимли. 143, вие сте на 104 км от Уинипек и на 72 км от Гимли. За първи път, откакто са без мотор, пилотите научават разстоянието до Уинипек. Може и да успеем за Уинипек. Кинтал смята, че Гимли е по-сигурният вариант. В Гимли, Манитоба, има бивше военно летище. То е с 32 км по-близо от Уинипек. За късмет, Морис се обучава в Гимли, докато е бил в армията и го познава добре. 72 км до Гимли. Това е много. Има ли аварийно оборудване в Гимли? Никакво аварийно оборудване. Смятам, че има само една свободна писта. Не разполага с диспетчерска кула и информация. Пирсън трябва да вземе предвид опасността от катастрофа при приземяването. Ако има и най-малкия шанс да се приземи в Уинипек, където има пълно аварийно оборудване, той знае, че трябва да го предпочете. Добре е да изберем Уинипек. 1-4-3, продължавайте напред. Разкаивах се за нещата, които не бях свършил в живота си, за начина, по който се бях отнасял с работниците, а ми се щеше да съм бил по-внимателен. Съжалявах за това колко съм бил глупав, превръщайки в голям проблем незначителни неща, което става ясно на фона на истинската реалност. Беше направо страшно. Спомням си, че казах на една майка с бебе: и аз имам дъщеря Виктория. Казах и, че всичко ще е наред. Направих го. Бях толкова горда със себе си, че съм така директна с нея. Казах и, че наистина всичко ще е наред, гледайки я в очите. Колко остава до пистата? 56 км с корекция 62 км от Уинипек. Разбрано. Сега, когато авиодиспетчерите виждат 143 на радара си, те могат да предоставят на Кинтал информацията, от която се нуждае, за да изчисли дали може да се приземи в Уинипек. На каква височина си? 2,5. 2,5. Над 2,5 км над земята, капитан Пирсън вижда целта. Летището на Уинипек е само на 56 км. Виждат ни. Но новината от Кинтал не е добра. Боб. Морис спокойно следи разстоянието ни чрез информацията от кулата в Уинипек и нашата височина. И е пресметнал, че трудно ще стигнем до пистата в Уинипек. Можем да издържим още 32 км. Няма да кацаме в Уинипек. Кинтал е изчислил, че със скоростта си на падане те ще допрат земята на 24 км от пистата. На какво разстояние сме от Гимли? Приблизително на 19 км. Къде е той? На къде се движи? Надясно. Зави надясно към 3-4-5. Според мен ти остават 16 км полет. Добре. Отправяме се натам. Ще отида да видя семейството си. Сега точно не съм ви нужен, момчета. Давай.
Не се притеснявай за това. Всичко е наред. Всичко е под контрол. Когато най-накрая отидох до мястото си, си казах, това е. Спускай колесниците. Разбрано. Вторият капитан натиска лоста. Тъй като хидравликата не работи, Кинтал прави това, което се нарича гравитационно падане, оставяйки колесника да се отвори и заключи от собственото си тегло. Двата главни колесника са тежки, те падат веднага и две зелени лампи потвърждават, че са заключени. Но предният колесник е по-лек и не се заключва. Чухме съвсем ясно как главните колесници падат и се заключват. Нямах представа, че носовият колесник не е паднал и не се е заключил. Беше последната минута. А за нещо, което извън контрол не се говори. Не го споменаваше. Главната цел бе да се доведе самолета до пистата. 8 км до кацане. Разбрано, пистата се вижда. На 8 км от Гимни, Пиърсън и Кинтал виждат пистата, на която могат да кацнат. Но възниква проблем. Прекалено близо сме. Ще е много стръмно и прекалено бързо. Знам. Пиърсън е почти до пистата, но прекалено високо над нея. Ако се спусне с нормална скорост, той ще я изпусне. Ако се спусне стръмно, самолетът ще набере опасно голяма скорост и няма да може да спре преди края на пистата. При нормални обстоятелства се използват задкрилките на самолета, които ни позволяват да забавим скоростта и да летим безопасно на по-ниска скорост. Ние не разполагахме с тях, тъй като те се управляват от хидравличната система. Какво да правим сега? Обсъдихме, че съществуват две възможности. Едната е да направим завой от 360 градуса и да оберем излишната височина. От друга страна си помислих, че ще загубим 3 минути, а вече се спускахме с 750 метра на минута. Само на 900 метра над земята самолетът няма достатъчно височина, за да направи пълен завой. Ще удари земята преди да е стъпил на пистата. Пиърсън избира втората възможност. Просто ще го пусна. Пиърсън решава да опита с маньовър, наречен странично спускане, нещо нечуто за гражданските самолети, но понякога е използвано от пилотите на безмоторни самолети, а Боб Пиърсън разполага с богат опит в безмоторното летене. Аз ще го спусна надолу и щом приближим, ще го изправя. Добре. Страничното спускане включва това, което е познато като кросинг контрол. Пиърсън замисля да остави самолета на свободно странично спускане, позволявайки му да слезе по-бързо, без да увеличава скоростта, с която напредва. Всъщност той никога не е изпълнявал странично спускане с безмоторен самолет, но ще опита да го направи с Боинг 767. Единственият начин, по който можех да контролирам скоростта и профила на спускане спрямо пистата, бе да създам съпротивителна сила чрез фюзелажа, с крос-контролинг на кормилото и хоризонталния стабилизатор на опашката и елероните на крилата и да поставя самолета в специфичната креп конфигурация. Така успявам да увелича или намаля скоростта, както и степента на спускане. Пиърсън контролира спускането, като използва руля и елероните, за да промени ъгъла на самолета. Кросинг контролът изисква да наклониш крилата на самолета в една посока, но да го насочиш в друга, което го поставя странично спрямо насрещния въздух. Когато полет 143 започва спускането към земята, Кинтал ще открие нещо, което не е очаквал. Пистата, на която е тренирал преди 15 години, отдавна не е същата. Капитан Боб Пиърсън е без гориво, без мотори, без алтернатива. Ако не приземи самолета на пистата в Гимни, втори шанс няма да има. Пиърсън обръща ръчката за управление на елеваторите наляво, а кормилото надясно. Самолетът се спуска наляво.
Седим в центъра на самолета, точно в сърцето му, откъдето той се управлява, и си помислих, че тук е доста безопасно, че всичко ще е наред. Когато самолетът се наклони, надеждата се изпари. Представях си, че ако удари крилото или нещо друго и започне да се търкаля, всичко ще е до тук. Боинг 767 бързо губи височина, порайки въздуха странично. Когато погледнах наляво, виждах директно земята, защото самолетът е под голям ъгъл, някъде около 60 градуса. Страничният ъгъл бе много голям, носът на самолета много нависоко и моментът беше ужасен. Ако съм се чувствал зле, то за пътниците е било направо кошмарно. Видях пясъчен бункер на това игрище за голф и си помислих, че ще катастрофираме. Пиърсън трябва да поддържа съдбоносен баланс, да намали достатъчно скоростта на самолета, за да може да го приземи безопасно. Но ако намали прекалено много, той би загубил подемна сила и ще падне на земята. Когато един пилот се приземява нормално, той продължително маневрира с лостовете и мощността на моторите. Аз правех същото, но без последните. Кълна се, че си спомних за дъщеря ми Виктория. Сама с баща си и за това как той ще се справи с нея, а тя без майка. Когато приближават, Пиърсън се насочва към своята цел – началото на пистата. Гледах целеустремено само напред, както никога досега. Единственото, което ме интересуваше, беше скоростта и началото на пистата. Сега, когато е само няколко десетки метра над земята, Кинтал разбира, че проблемите им не са свършени. Пистата за кацане е превърната в състезателна писта. Днес е събота и е не само ден за състезания, но и за семейна почивка. Състезанията са приключили за деня, но площадката е пълна с членове на местния автомотоклуб, довели семействата си за уикенда. Две деца са решили да обиколят пистата с колела. Те не чуват идващия към тях самолет. Без мотори, той е безшумен. Това, което липсва на Боинг 767 е клаксон. Приготви се за кацане. Носът се удари със страхотен трясък в пистата. Прозвуча като изстрел, излязъл изпод краката ни. Предният колесник се опира за миг. Пиърсън натиска спирачките силно. Две гуми се пукат. Долната част на десния мотор стържа по пистата. Бях като робот, напълно безчувствен. Пиърсън вижда какво има пред тях на пистата. Погледнах и видях две момчета на колела. Бяха на около 300 метра от нас по пистата. И тогава едното вдигна глава очудено, виждайки срещу себе си тази огромна машина. Още си спомням ужаса, по лицата им бяха достатъчно близо, за да го видя. Без носов колесник, Пиърсън се надява да насочва самолета наляво и надясно, като променя налягането в спирачките на двата главни колесара. Точно тогава сърцето ми започна да бие бързо. Оплашени, децата се опитват да изпреварят самолета, движещ се с 320 км в час. Знаех, че за да не ударя момчетата, трябваше да откарам самолета в страни, на тревата. Имаше почиващи на западната страна, спрямо пистата, които не бях забелязал, докато не кацнахме. И носът не опря земята. Още си спомням отляво как хората стояха до своите барбекюта. Дино е на пистата със свои приятели за съботно-неделните състезания. Един мъж скочи в колата си и така излетя, че си помислих,
Обикновено не се кара така на сервизна площадка. Вдигнах поглед и видях дима, който се издигаше. Пиърсън прави всичко, за да спре самолета на време. Мили Боже! Самолетът се забива в ограда, сложена по средата на пистата. Боб пушек. Седемнадесет минути след като остава без гориво, Air Canada 143 окончателно каца на земята. Добре ли си? Някой извика «Ура!» и хората започнаха да аплодират. Бяха толкова благодарни, че сме успели. Когато вярваш, че ще катастрофираш, че самолетът ще се разбие, ставаш много решителен. Евакуация! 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 Хайде, тръгваме. Слизаме. Гъстият дим бързо си проправя път през кабината. Екипажът не губи време. Искат да свалят всички, колкото се може по-бързо. Имаше чувство на радост, след което ни обземаше паника. Като вълни, които ни казваха, че трябва да се махаме от тук, трябва да се махаме. Преди по-малко от 2 месеца, Air Canada DC-9 прави успешно аварийно кацане в Синсинати, за да избухне в пламъци на пистата, преди всички пътници да са го напуснали. 23 души загиват. Екипажът и пътниците на този самолет искат да избегнат подобна участ. Бяха ни нужни няколко секунди, докато самолетът спре напълно на пистата. Но пилотската кабина беше изпълнена с дим. Проверка на пътниците за евакуация. Проверка на пътниците. Горивото да се спре. Спряно. Кабината да се херметизира. Херметизирана. Да се изгаси осветлението. Осветлението изгасено. Проверката е направена. Хайде, момчета, вземете пожарогасителите. Грабнахме пожарогасителите. Никога не отиваме при пожарна състезателна писта без пожарогасители и се втурнахме. Вратите бяха отворени и можеха да се видят струи дим, образуващи гъста паяжина. Стори ми се, че самолетът е застанал почти на носа си. Когато отворих вратата и видях този дим, си казах: Боже Господи, как ще свалим всички тези пътници? Поради това, че носът на самолета е наклонен, двете задни парзалки не докосват земята. 10 души са леко ранени по време на евакуацията. Много от тях, ползвайки стръмните задни парзалки. Чух на честотата на западния радар, че Боинг 767 се е приземил успешно. Той е цял и тогава се чуха нашите възгласи. Казах си: чудесно. Всички тези хора ще спят в леглата си до вечера. Все още има пушек, излизащ от носа на самолета. Оказа се, че има 15 см изолация между вътрешната и външната обвивка. Срещу триене. И тя бе започнала да гори. Персоналът има добри новини. Всички 61 пътника са живи. Няма сериозни наранявания. Ще ви помогнем. Боб Пиърсън прави това, което никой друг не е правил преди това. Приземява Боинг 767 без работещи мотори от повече от 7800 метра височина. Air Canada 143 се приземи. Събитието веднага се превръща в сензационна новина. Хората се питат как така един от най-добрите пътнически самолети в света остава без гориво. Разпространявайки снимки от аварията. На следващия ден разследването вече е започнало. Бил Тейлър и Даян Рошело от Канадското бюро по авиационна безопасност са едни от първите следователи на мястото на происшествието. По това време бях младши механик. Преди това бях работила за Транспорт Канада 1 година. Отиването на летището беше много вълнуващо. Самолетът беше нов, супер модерен.
След като влязохме в индикационната система за количеството на горивото, оставих Даян да се занимава с спецификата на компютърната система. На първо място Бил Тейлър трябва да потвърди това, което всеки му казва, че самолетът е останал без гориво. Следователите пресушават резервоарите, като събират по-малко от 70 литра, а Боинг 767 може да побира 96 000 литра. Това е все едно да имаш 5 супени лъжици гориво в средно голяма кола. Следващото нещо, което той трябва да провери, е възможността за теч по време на полет. Останалите проверки включват търсене на всякакви доказателства за загуба на гориво. Стигнахме дори до това, което наричат dry bay на самолета. Страдам от клаустрофобия и не бях много ентусиазиран да се кача горе. Но пропълзях някакси. Оглеждах с прожектора и заключих, че няма следи от изтичане на гориво. Това води Тейлър до един единствен извод. Полет 143 е излетял без достатъчно гориво. Сега следователите трябва да разберат защо. Даян Рошельо започва да търси отговора на въпроса в сложната електронна система на самолета. Боинг 767 беше нов вид самолет и наистина притежаваше сложна компютъризирана система и се сещам, че през 1982 година те бързо навлизаха на пазара и използваха най-нов тип електроника. Рошельо потвърждава, че едно от компютърните устройства, процесорът за гориво, не е било в изправност. Нямало резервно в Монреал и не могло да бъде подменено. Рошельо го взема за тестване. Бе решено горивният процесор да бъде занесен на производителя Honeywell в Индианаполис за тестване и ме натовариха с тази задача, така че преминахме през всички процедури на тестване и в един момент разбрахме, че има повреда в него. Отивайки в дълбочина, установихме, че една от веригите, индуктивна намотка, е била капсулована с пластмаса. Реално не може да бъде видяна, но след като махнахме пластмасовото покритие, видяхме, че спойката не беше извършена качествено, което пък е дало дефект в системата. Дефектният процесор обяснява защо Пирсън не е имал устройство, което да показва горивото за полета, но не обяснява защо не е имал достатъчно гориво. Неработещите устройства са имали индикация, че не работят. Наземните екипи не би трябвало да разчитат на тях при зареждане на самолета. Следователите потвърждават, че персоналът е извършил ръчна проверка на горивото преди полета. Кажете ни, какво направихте след това? Ръчно проверихме двата резервоара и заредихме гориво за полета до Едмонтън. Полет 143 трябва да е излетял с достатъчно гориво. Добре, достатъчно. Сега следователите трябва да открият как един от най-модерните самолети е излетял зареден наполовина. Те знаят, че с неработещи датчици за гориво резервоарите на полет 143 са били проверени ръчно и едва тогава са били заредени. Преди да бъде налято горивото, трябва да се направи жизнено важно изчисление. Пилотите трябва да знаят теглото на горивото на самолета. Но помпите го дават в кубични единици. За да могат пилотите и зареждачите да говорят на един език, се прави просто превръщане от обемни единици в тегло. Благодаря. Следователите проверяват тази математическа операция два пъти.
Отчетът на горивото в деня на инцидента им дава търсения отговор. Това е типичен отчет за гориво. Когато следователите преглеждат изчисленията за полет 143, И това е полет 143. те не им изглеждат лесни. Документите ясно посочват количеството гориво в десния и левия резервоар. Следователите са смутени от две конкретни числа. Едното представлява преобразуване на обем в килограми, а другото в паундове. Не би трябвало да използват и двете. И така в килограми или в паундове превърнахте? Паундове? Не, в килограми. Може ли пак да погледна? Последвалите разговори с механиците и екипажа показват, че събитията на полет 143 Не знам какво съм направил. са причинени от човешка грешка, включваща лошо изчисление и недостатъчна подготовка. Техниците, зареждали горивото за полет 143, са се заплели в изчисленията при превръщане обема на горивото, подавано от помпите, в тегло на горивото в резервоарите. Никой през този ден не е забелязал основната грешка. През 1983 година канадските наземни екипи са свикнали да превръщат количеството гориво взето от цистерните в паундове. Боинг 767 е първият самолет на Air Canada, на който се използват метрични единици. Горивото му е трябвало да бъде измерено не в паундове, а в килограми, което изисква друг вид изчисление. Полет 143 се е нуждал от 22 300 кг гориво, но пилотите и механиците го оставили с 22 300 паунда. Тъй като паундът е около половин килограм, самолетът бил зареден само с половината от необходимото му гориво, което обяснява защо компютърът на Пиърсън показва, че има предостатъчно гориво. Той е вкарал грешно количество гориво. В миналото бордовият инженер изчислявал теглото на горивото. Този случай поставя важен въпрос. Чие е било задължението при двучленния екипаж? По-добрият тренинг е определено важен за случаи като този. Ако всеки е обучен и се знае точно какви са задълженията му, няма да има съмнение. Хората знаят за какво са отговорни. Този случай е с отворен край. Те самите не знаели кой трябва да поеме отговорността за случая с горивото. Последвалото разследване установява, че никой от хората на смяна тогава не били обучени да превръщат в метрични единици нито техническия персонал на земята, нито пилотите. Никой от нас никога не е бил обучаван в извършването на тези пресмятания. Компютърът, който заменил бордовия инженер на Боинг 767, бил счупен и никой не знаел кой трябва да извърши работата му. Air Canada 143 е с човек по-малко. Целта ни бе подобен случай да не се повтаря и да открием и друга система, която може да бъде повредена и да причини проблем в бъдеще. Серия от технически и човешки грешки оставят полет 143 без гориво. Но може би друга грешка е спасила много хора. Ако предният колесник на самолета не се е бил повредил, Пиърсън е щял да отиде много по-надалеч. Самолетът е щял да се спусне върху хората, които са били на пистата, което е щяло да има катастрофален резултат. Много повече ранени, а сигурно и жертви. Пиърсън и Кинтал са частично обвинени за инцидента. Правителствено разследване препоръчва на Air Canada да подсигури обучението на наземните и самолетни екипажи в преобразуване в метрични единици, както и да подсигуряват повече резервни части като процесори за отчитане на горивото.
Рик Дион се пенсионира през 2003 година след дълга служба като координатор на техническата поддръжка на Air Canada. Вторият капитан Морис Кинтал е повишен в капитан през 1989. Капитан Боб Пирсън лети още 10 години за Air Canada. Опитът, получен в Гимли, го доизгражда като граждански пилот. Случилото се ми се отрази най-вече като ме направи по-спокоен като пилот. Вдъхна ми убеждението, че колкото и да съм тренирал, винаги съществува въпросът: как ще се справя, ако компютрите не работят? Вдъхна ми чувството, че в тежка ситуация, без значение каква, щом екипажът е сплотен, ще успея да върна самолета. Така че се чувствам по-спокоен. Важното е, че знаеш, че можеш да действаш в стресова ситуация. Преди това не го знаеш. Надяваш се, че ще можеш и тренираш, но никога не знаеш. Това, което са направили, е страхотно. Доказано е при симулация в Ванкувър. Няколко екипажа са били изложени на същите условия, но всички са катастрофирали. Най-важният резултат от случилото се бе изводът, че когато се въведе нещо ново, трябва да му се обърне специално внимание и да се извърши тренинг на хората, за да знаят с какво ще работят. Когато се приземихме и самолетът беше цял целеничък, си помислих, че пак ще имам шанс да летя. Заради трагедии като тази, веднъж след като си взел колодата с карти и си ги хвърлил във въздуха, се чувстваш наистина свободен. И предполагам, от тази гледна точка, трудно ми е да го кажа, но Гимли е почти най-хубавото нещо, което ми се е случвало. 2 дни след приземяването в Гимли, Air Canada 767 е отново във въздуха в посока Уинипек, където му предстои ремонт. Четвърт век по-късно самолетът все още лети и продължава да носи прозвището, което Боб Пирсън му спечелва. Планерът от Гимли. Преводач Светла Крупева. Текста четоха Лидия Вълкова, Манол Къков, Александър Воронов. Тон режисьор Иван Драголов. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиа Линк.